Ние сме в навечерието на най-големия форум, на който нашите прекрасни момичета ще имат щастието да бъдат главни героини. Предстои една изключително трудна, тежка, но най-вече много красива и интересна битка за призовите места. Много се надявам да ви зарадваме с успех, момичетата да са максимално концентрирани и да могат да покажат по най-добрия начин своите композиции. Пожелаваме им успех, без контузии, живи и здрави да могат да посрещнат изпитанията през септември. И за втори път съвместно с тях ще организираме благотворителна кампания, която ще започне началото на месец декември. Благотворителната кампания включва създаването на благотворителен календар. Участнички в благотворителният календар са всички момичета от отбора по художествена гимнастика, както и индивидуалните ни изпълнителки. Набирането на средства ще бъде в полза на Българската федерация по художествена гимнастика. Фибанк продуцира календара. Календара ще бъде възможно да бъде придобит чрез дарение, като събраната сума от даренията Фибанк ще удвои и ще дари на Българската федерация по художествена гимнастика с цел развитието на българския спорт. Участието ни в изложбата са с кадри от календара. За първи път българска публика и гостите на София и софиянци ще могат да се насладят на тези кадри. Показваме ги за първи път, като тизър кампания и надванс, както се казва, за да може да провокираме интерес към предстоящото първенство по художествена гимнастика и да насочиме вниманието на широката общественост към благотворителната инициатива.